Аз го пуснах. Ам-ам. Не ти гледам свръка. Днес ядем... принцеси. А, не мога точно. Добре. Аз запалих 3 годишната си дъщери. Просто са гледай команда. Ох! Се, няма ли го? Няма... Защото тръгна да псува! Така ли? И как да снимам? Аз не чук, защото съм го усещал. Не. Павката ще си го цензурира. Павката е про. Ужас, ми то павката ще мучи. Павката ще мучи как? А, ти не писаш. Не съм си купил айтеми! Ужас! И това е... Хора, не съм си купил айтеми! Чува, момиче. Излиза. Не. Е, окей, ем, че идва. Бавила, да биеш пладецето. Не мога. Защо не можеш? Чакай, Марти, чакай. Чакам. Ето бе, бия. Ще... Опа, давай. Чай, е се сам. Уар, игнайт. Аре, браво. Браво, Марти. Гега, тава таурианка. Аре, бе, Павле. Да, на вас идвам да ганки. Къде ганки ще ти? Те те видяха. Те видяха ли? А, не! Те то видяха! In this wrong situation, and anytime I want to stop. Cause I don't want to treat you better. О, оле! Добре, врапалка! Врапаля! Оле, боби, какъв то скин е? Боби, много як то скин. Си. Аре! Падна ми... Според вас пояк ли е от проекта? Не знам. Не, я, аз я... What? Fuck up. Боби, аз сега си не мога, че го видя. И се ръкава много яко, блей. Седам си на столчето. И се избирам. What столче? Като се ръкава, но. Не, няма да мога. Емчо, искаш пак да ганки. Хикоримо. Кончето! Кончето беги! Кончето беги! Оле, бързо ви си да кончето беги и да мейнва този. Не, Марти. Не. Жалък ганг. А, не, бабка, опитах са! Не, но съм. Поне. Не можеш ли да убиеш? Не мога. Няма, на. Чакай. Няма на... А, не... Емчо, идва... Ела. Тука ти е кила, Аре, бе, умирай. Как прескочи се на... Една минута се замахта. Давай... Какво беше това? Няма. Марти, благодаря. О, Марти, няма да умреш! Оле! Марти! Пасив! Аре, пасив! Давай, пасив! Не! Оле! Я ще го умра. Как може да умре от кула? Тео, сори! О, не! Тео! Не! Why you done this is? Отивам си за джунглата, шо... Фарма ми не струва. Ама тя доста с едно сори не се оправят връждите. Оооо! Ям принцеса почти без ръце. А, извинете обаче. Кафе. Бълка, ти си! Ами и оти трябваше да свърши едно нещо. Раза кончето. Не побиха ли то? Ти винаги степта няма. Сега ще ги избием. Ще изчакам. Ей тука в храстите. Само да не мога. Направят на чорба.
трябваше да го удара, трябваше да го удара един път! Тя ще лъкне. Той ще не лъкне, трябваше да го удара един път. Тя ли идваше, защото? Оле... И трябваше да се махам. Да пак, че. Ей, сега! Пропавка, пропавка, аре, ще го правим, ще го правим. Ей, не. Не. Не, помощ. А, не мога. Седми лил, бей. Ах, не трябваше да се махам. Сори, ама трябваше да свършим нещо. Все пак. Ти просто нямаш да го свършваш. Така ли? О, така ли? Значи казвай, че лигата по-бързо от пак. Така ли? Да. Лигата е най-важното нещо на света. Да, нали, който не играе лига, няма живот, брат. А, кончето, кончи, аре бе, кончи бе, Иван бе. Чията умра. Аз имам очила. Тео, помощ! Това се казва Владислав, това не се казва Владислав. А, Владислав, вавра, не мога. Браво, Миле. А това, Венка... Какво, Тео? Добре, ми, взеха си. Само не мисли ма йогата. Добре, ми, то това не беше късна, Мара ще каже сори, защото. Няма дразнича. Хяре бе! Алло е! Алло е! Иначе си имам, си добре хай. Не знам за кого говоря бе. Боби, Вейна! Той по Вейна! Знам! Знам, че той... Ей, то колко демидж би бе! Ама, срама. Не, внимавай, има... Не, внимавай, павка! Павка питка! Сори хора, и сега, че сега идвам да ганквам, ама забавих. Що си толкова задъхан? Не! Оф, това съм нужен да я ганквам. А, призна си го, поне си признаваш, не взиквам се. Чакайте. Чакай бе, Тео. Ма тия са ужасни. Не, лад. Виждам, ма кво това? Яш патка. Абе! Това нещо! Ами силни са! Е майна, има стомана! Ай, това е 7 левен, ще ни спука. Не, ма можехме да ги бием, ако аз не бях така, ама... Шан... Чанце! Дай! Не! Абе майна, какво?! Какво е?! Лъкър! Омагове, хакер! Фо да направя? Виновен ли съм? Добре. Аз и другата игра съм Лушен. Аз имам игра съм Лушен. Окей, аз съм Лушен АДЦ. Аз съм... Искам някой да ми е... Някой сапорт дед. Аз съм топ! Ясу. Не, не можах да го оцеля. Ха-ха, Кензър скамина аут. Кензър скамина аут. Умирайде. Умирайде. Голета геймър, голета геймър. Оп, сори. Еми! Умирай. Дабе. Патка. Виж! Аре, това ми е най-лошата игра с топ тапанар. Искам пак да са фидна. Като... Не, една игра между другото. За малко да изкарах А+. И бях скоро рад. Абе! Тия милиони са толкова много! Еми, шот не знам! Майко! Оряната, пази се от Оряната! Оряната, ето я Оряната! Кво прави тоя бе? Аааа! Сурака! Павка! Спаси ма! Ай! То всички ли хелдваш бе? Аха. Аз не знай. Не, Павка, какво правиш? Ей, че 3 6 7 скил! Пау, Енджо!
Хикарима! Хора, гледай Хикарима! Милионер зелено! Аре бе майна, не трябваше да се лигава! Аааа, Букука! Аре бе Марти, ще убили бе! Ех Букука, ех Букука, ех Букука, ех Букука! Това е 3-0, а бъде... Ма, ми съжалявам Павка, обаче имах кулдаун. Няма нищо ли каза? Макса! Макса, Букук, Макса! Майна, този стои по-малко на мидо, отколкото на другим. А, пие от червената пълшенка. Няма пива ми пие от синята. Няма пие от спирта. Понякога пие от спирта, понякога пие от зайшката кръв. Виното. Зайшката. Виното е розаво. Ама той има и бело вино. Няма, има белички. Има беличко, като сеш са. Ааа, Ориана се такова, Ориана печели. Ааа, хора, другата игра съм топи су. А с другата игра съм АДЦ Луши. Сериозно, не, другата игра ще... Бабка, ние кога ще обработваме? Не може след тази. След тази или след другата? Не знам. То ще е колко часа. Аре, идам да късвам. Ей, братленце. Хора, ги кариме АФК! Много добре. Много. А, сериозно ли бе? Не, АФК, не, АФК. Бегай, бегай, пич, бегай! Данните говорят, че има нещо по... А! Помощ! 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 Помощ бе! Помощ бе! Помощ бе! Дай гранио на хармошки! Си жаленьо, награждение, сарабенио, си... Бода, хора! Това ще бъде... Браво, Марти! Доста пагубна загуба. А вие лайнали сте? Вие лайнали сте? Не, ама... Вие лайнали сте? Тази, какво путно? И как се... Как се спаси? Като отиде при... Тео, които можеха да те убият. Аре бе, Тео, давай, Тео! Аре бе, Тео, можехте да ги убиете! Аз на мен Йорика ме убива. Бегай, бегай, пич, бегай! Даните говори, че има нещо помежду ти. Тео, можехме да ги убием. Ааа, тъпи лут! На Лушен, полушен. Лушен, полушен. Ааа, тъпи лут! Ааа, тъпи лут! Поне да си взема едно. Не мога. Лушен, полушен. Лушен, полушен. Ааа, нищо не е. Данните говорят, има нещо помежду ни. Хора, вижте, ви се спаят. Зводей. Зводей. Аз... Не, лутнах! Ох, поне си го убих, пич. Опа, без диск, без диска му лутнах. Ма поне си убих, пичагата. После имаме паня, ама да свърши работа. Яре обичам. Денис, бизи. Виднахме Денис. Само да Денис не е 7-ми левел. Да. И да си си го да му супал е. Бей! Бей! Тя на път ти пука. Абай! Много искаш. Много. Това да не е Тони. Тони му играе. Не, не знам дали мога да играе. Надей, скотва. Да не те говорят, има нещо помежду им. Няма да се месиш. Гледайте. Say watch out, watch out, watch out, watch out. Арки! О! А, о, хора, взех кил, някак взех Орианата! Хора, някак взех Орианата! Добре, добре, папка, добре, бе! Его.
Да, аз съм откъдете. Бъдете. Добре. Те това голямото. Това не е дете, това е мъж. Това е мъж. А, Тео, защо лутваш? Боби, виж. Миньоните са мои, няма да ги пипаш. Това е един айтем. За Лисин се купува най-вече. Не, махай се, Миле. Бягам, бягай, бегай, пич, бегай. Аз, какво ти правят? Бегай, взех три фарм, те уж ма репортне. Бегай, бегай, не пуска изпражнения. А това, не, това ми е важно, това ми е важно! Ох, не мога да спра. И на мен миньона ми беше важен, но не. Той живота ти трябва да е важен, ама... Не. Не. За живота си. Еми, като ми късваш реда... Щом като няма... Щом като няма да го имам аз, и ти няма да го имаш. Даните говорят, че има нещо помежду ти. Хора, трябва да ядете принцеси с кашковал. Какво става? И шунка направо. Ама трябва... Не, шунка ми с някаква месо, ама да ви ги прави майка ви. Просто... Кво? Много вкусно. Ноу! Кво? Гумно ли? Ноу, ние ги пукаме. Ама не, май ще спечели тази. Оле!